Скъпи сънародници, обични във възкръсналия Христос, братя и сестри! Живеем в трудни времена. Нравствени ценности, които векове наред са били ясен ориентир за хората, крепило на морала и спойка в обществото, лекомислено се подлагат на съмнение и отхвърляне. Представите за добро и зло, справедливо и несправедливо, редно и нередно се подменят, а казано е: горко на уния, които злото наричат добро и доброто зло, тъмнината считат за светлина и светлината за тъмнина. И в тази обстановка на дезориентация вълни от мигранти с различни вярвания, светоглед и традиции прииждат и ни поставят пред нови изпитания. Но благата вест за Христовото възкресение е призив към всички нас да бъдем свидетели пред света за евангелската истина и вестители за неотпадащата жертвена Христова любов, която побеждава злото и смъртта. Господ ни призовава тъй да светне светлината пред човеците, та да видят добрите ви дела и да прославят небесния ваш Отец. Нека възкръсналият Спасител да просвети умовете и сърцата ни, да ни помага да преодоляваме трудностите и изпитанията, да даде на всички вярващи в Неговото възкресение крепки душевни и телесни сили, непоколебима вяра и преизобилна любов, та всеки, който е в неведение, в отчаяние, в страдание, като види добрите ни дела и усети мира и топлината в сърцата ни, да се изпълни с радост и надежда, да на нашия поздрав Христос воскресе, да отвърне възторжено. Воистину воскресе! Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот